Алелуя! Повече от 6 месеца ремонти, местени от чужбина, предаване на жилища. Най-сетне си отворих базовите масла, които използвам само за мене и моето семейство. С тези базови масла аз си приготвям серуми за лице, масла за тяло, за коса серуми. Това са само за моя лична употреба. Когато използвам професионално, са в огромни канистри. Канистри ли се казват? Както и да е. Направени са така, че да не се пипат с ръце и са от хигиенична гледна точка много по-подходящи. Имам още 10 в банята, които смесвам на място в зависимост от това каква нужда има кожата ми. Аз си преценявам, понеже познавам самия химичен състав на маслата.